Ние ще тренираме каква част? Горна или долна предпочиташ? Горна. Горна част. По-ласките. Ще изгладим по-ласките. Дойде време да отидем и на фитнес и ще направим едно... Излъгаме. Да, излъгах я най-накрая да дойде на фитнес, защото тя отново време се кани. Ще дойде, само ме лъжи. Обаче аз си казвам колко е хубаво, колко е невероятно. И днес Васто ще тренира с мен. Ще показваме упражнения от фитнеса. Тоест, аз отскоро хода и ще покажа това, което аз знам, което съм научила до момента, което съм научила треньорите, защото там си има треньор. Точно 18 часа, ние закъсняваме. Закъсняваме, да, и ние може малко да закъсняваме, обаче в крайна сметка важното е, че отиваме. Би трябвало след малко да пристигнем там. Горе-долу след около една минута, точно толкова имаме. Ние и още... Соколет ядах днеска. О, тъмън, ще има какво да гориш. Ние не сме си направили още режима. И трябва да си стегнем режима, защото ядем много разхайтено. Скоро време трябва да започнем по-сериозен хранителен режим. Искаме да поощрим всички хора да започнат да спортуват. Готвиме се за лятото. Да, да се готвят и те за лятото и най-вече да спортуват целогодишно, като нас. Но спортувам, активна спортистка съм. Тя е голяма спортистка, да, днеска и е първия ден. Къде отиваме са? Тук на това. Нали завиваме са? Сега завиваш с малко, сега ще направи обратен. Цък, снигач. А трябва да направи. Обратен ли тук по уличката? Не мога ми. Тя за малко да оцелим забърнената улица. Ау, аз съм слънцето, ако се чудите, какво е? Аз съм. И така, почти пристигнахме, приятели, още малко. Васка, ако спре да се цъка на телефона, може да почне и да кара, да шофира. Не би не стигнахме. Не, тя не стигнахме, успяхме все пак. Колко часа, Васе? Няма и 6. Е, всъщност не сме успяхме за една минута да дойдем. Сега ще правим сир във фитнеса, това е повече от ясно, защото там, в принцип, хората не се снимат така като нас. Обаче ние нали сме... Ходят, тренират. Нали съм вече ютубърка. Трябва да снимам, не може да... Аз, тя още не е, тя за сега. Така че ще ни прощават, обаче ще правим сир. Има сауна. Вчера видях приятели Щъртюч. А, ние ги си ги свалихме в Стара Загора. Ма ти си я свали. Тя е видяла Штъркил и си е свалила мартинцата в колата. Всъщност аз не си не си да направя сериозно видео. Само фитнес мога да намеря някоя дърва, ще завържа. Да, някой или дървар. Дърва. Това видео трябваше да бъде сериозно. Аз не си не си да ви покажа не гимнастика, ми фитнес упражнения. И сега тук трябва да завим. Както взех шофьорския курс, който карах, тогава започнах да ги бъркам. Преживях много силен стрес. Приятели, аз се записвам на ръцете ляво, дясно, че се бъркам. Тук може да спърпа това? Мисля, че може, не знам. Айде, Басе, да си вада и аз сака. Дръж ми малко. Сърца. Да. Стигаме. Развързам и с обувката, чай, че трябва да си я завържа. Ние сега чакаме да дойде да посрещнат вас официално, защото тук така идваме, сядаме и чакаме да ни посрещнат. Тя за първи път е и сега ще правят една обиколка. Драги зрители, оказа се, че съм си забравила маратонките и сега чакам да ни ги донесе. То да бочи, да бочи и до края. Ето, няма маратонки. Не се смей. Сега мама ще ми ги донесе след малко. И почваме. Ще изчакваме с тежила си маратонки. Тя си има много готини сини маратонки. Зелени са бе. Чакай да ги покажем.